while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Здравейте, добре дошли в моя канал. В днешното видео ще видите този грим в розови нюанси, който е подходящ за вечерно парти, абитуренски бал или дори за ежедневен грим, ако тъмните цветове са малко по-малко наситени. Надявам се да ви харесва, останете с мен, за да разберете как го направих. За да можем да нанасяме грима добре и да издържи той по-дълго, ни е нужно да направим подходящата основа. Върху клепачите нанасям Soft Ochre на MAC, основа за грим. Може да нанасяте основата за грим с пръсти или с синтетична четка, за да не поема тя от продукта ви и част от него да остава върху нея. След това нанасям прозрачна пудра, за да могат сенките да се преливат по-добре. Преди да фиксирате с пудра основата за грим, се уверете, че сте я разнесли еднакво добре навсякъде. В противен случай, ако някъде тя е в повече, особено в гънките, ако не е добре разнесена, ще се фиксира по начина, по който сте я нанесли. Тоест, по-дебелите участъци ще остане абсолютно по същия начин. След като сме създали една добра основа за грим, започваме с сенките. Първият цвят, който нанасям, е преходният цвят, който е близък до цвета на кожата. Аз използвам много светло, матово, кафяво. Може да използвате всеки един, който ви харесва и е близък до цвета на вашата кожа. Нанасям го в сгъвката на окото и нагоре почти до към веждата, като оставам все пак малко разстояние между него и веждата, където ще нанеса най-светлия цвят. Използвам четка MAC 217. Продължавам с цвета, който нанасям на клепача. Той е на Makeup Geek и се казва Orchid. Четката, която използвам, е MAC 239. За да потъмня външния ъгъл на окото, ще използвам тъмно-лилав цвят на Makeup Geek, който се казва Seduction, и черен цвят от палитрата на стила Delight, а също така и черен молив, който ще нанеса в основата на миглите и ще опуша с четка, за да не бъде ясно изразен. Нанасям тъмния цвят в V форма, като леко се стремя да го издължа нагоре. Постепенно надграждам тъмния цвят, като в началото използвам MAC 217, а в последствие, когато искам да потъмня, използвам четката на Zoeva Petit Crease, която е 231. Тя работи по-прецизно и с нея е по-лесно да потъмня по-малки участъци. Четката на MAC 217 е за преливане, но основно за тази цел аз използвам 286, която е двуфибърна и много повече ми допада, когато трябва да прелея много добре цвета. В случая тук го преливам леко, за да няма резки граници, но основното преливане го правя с 286 на MAC. Това е четката, която най-много харесвам за тази цел. Потъмнявам още малко лилавия цвят, за да бъде по-наситен, след което ще премина към черния цвят, който ще нанеса съвсем в свивката на окото и близо до миглите. Нанасям черен молив в основата на миглите на горния клепач, само в края, и отдолу в основата на миглите по същия начин, но този път на целия клепач. Ще опуша добре линията с четка Zoeva 226.
Нанасям черен молив също и в двете водни линии. А от тъмно-лилавите сенки, които нанесох по горния клепач, нанасям и в основата на миглите отдолу. С черни сенки потъмнявам мястото, където нанесах молива в горния край на миглите, на горния клепач, както и в свивката на окото, за да направя грима по-драматичен. На тъмния цвят и сгъвката на окото нанасям цвят Barbie Girl на Makeup Geek. Реших да потъмня още малко с черното във ъгъла на окото. Глитърът, който използвах, е на BH Cosmetics, а цветът му е Baby Pink. След като нанеса лепило, нанасям и самия глитър в средата на клепача. Във вътрешната част на окото използвам цвят Kitten от палитрата на Stila, който е изключително бляскав и подходящ за тази цел. Под веждата използвам цвят Bear, който е матов. В този случай, понеже имаме глитър и доста блясък навърху очите, матовият цвят е много по-подходящ. Преди да поставя изкуствени мигли, нанасям спирала. Моливът за устни, който използвах, е на Essence номер 12 и се казва Wish Me a Rose. Червилото се казва All About Cupcake и е номер 11 също на Essence. За повече блясък върху устните нанесах гланц, който е на Essence, но за съжаление цвета се изтрил. Фондютенът, който използвах, е на Maybelline от серията Fit Me номер 210. Веждите си подчертах с Deep Brow Pomade на Anastasia Beverly Hills цвят Dark Brown. Ружът, който избрах, е в светло-розово от палитрата на BH Cosmetics. Не знам защо на видеото изглежда по-оранжев. Последният продукт, който използвах, е хайлайтерът на BH Cosmetics. И ето, че гримът е готов. Надявам се да ви е харесал, да сте научили нещо ново или просто да ви е било интересно с мен. Благодаря ви много, че гледахте това видео. Не забравяйте да се абонирате за канала ми, за да научавате нови неща, свързани с грима. До скоро! Чао!